Ела, зайка. Ой, ти моя хороша. Съвсем добре изглежда вече. Здравей, мила. Здравей, мила. Как си ти, зая? Как си ти? Всичко наред ли? Я виж какво ти носим. Бега да папаш. Я? Айде. Айде, отиви. Отиви да папаш. Тъй кръжите някой я махнал. Душичка. Не ще. Отиви да папаш, да. Кажи, дай. Ти ни се радваш ли? Ела. Ох, и слава Богу. Някой друг ще го хапне. Тя си има задачки. Тя не е с тия хора. Не. Гът. Номер. Ти викаш гладни кучетата. Обаче някой я е почистил. Няма кърлежи. Имаш ли? Има там нещо на носа. Имаш ли кърлежи? Не, тогава ли? Да. Да. Аз не видях. Да, аз ги махнах.